Здравейте на всички и добре дошли във видеото, в което ще ви обясня как може да си направите ето този минимап, така като доста хора, наистина доста хора, ми питаха как се прави това да ви изписа, например, T-Spawn, 1K или Quadr, ще увелича тук, за да видите какво точно пише. Това, което трябва да направите е доста просто, често казано. Този сайт ще го има долу в описанието, но при това трябва да видите да си изтеглите Winrar, което също ще го има в описанието долу. И теглите ето една от тези две версии, 32 бита или 64 бита. За да знаете коя трябва да изтеглите, трябва да отидете в компютъра си и да дадете 10 блони Properties. И ето тук на System Type ще видите 64 бита или 32 бита, зависи от самия ви Windows. И така ще разберете дали трябва да изтеглите 32 бита или 64 бита. На мен трябва 64 бита и вероятно ще изтеглят 64 бита, но аз вече имам WinRAR и не ми трябва. След това отивате в този сайт, който пак казвам, че ще го има в описанието и не мисля, че трябва да четете нещо като цяло. Ето тук точно където пише Download се тегли и как да се инсталира. Ето тук може да видите. И пак на 64 битов или на 32 битов компютър. И ето сега цъкам на Download и всеки момент трябва да почне да се тегли. За да намерите папката, както тук е описано, макар че може да следвате това, не може да го мислят, че не може да го копирате и да го сложите. Може просто да отидете в Steam профил си, Library, да намерите CSGO, десен бутон, Properties, Local Files и Browse Local Files. И отивате в самата папка на CSGO. След това отивате в CSGO, Resource и Overviews. След това отваряте това с WinRAR, копирате всички тези файлове и ги премествате в тази папка. Премествате и замествате, ще го правя напълно така, като искам да бъде това всички неща. Дап, и ето готово. И сега ще ви покажа какво трябва да представлява след като се направи всички тези неща. Ето че най-накрая са на DAS 2 и може да видите като на тап, че самата карта се оголемява и виждате, че всичко си е пак същото, така като аз ги имах и преди. За сега наименовите картите са само DAS 2, Inferno, Mirage, Overpass и Cache. Все още не са направили за другите, но вероятно скоро ще направят. Ако ви е харесало това видео, може да харесате самото видео и да оставите коментар, в който ми дадете някаква идея какви други видеа може да правя. Благодаря, че гледахте. Довиждане!